Сега ще ви разкажа историята на тези пчели. Преди няколко дни в паничката на кучето открих, че има 10 умрели пчели. Реших, че са измръзнали, когато са се допряли до ледената вода, тъй като беше студено. Но в този момент взех решение да си направя отвара от така наречения подмор. Отвара от мъртви пчели. Слушала съм много пъти за ползите от нея, но никога не я бях пробвала. Внимателно събрах пчеличките на една хартийка и ги занесох вкъщи. Започнах да разтоварвам багажа и в един момент установих, че пчелите, които бяха мъртви върху хартийката, всъщност започнаха да се съживяват. Започнаха да мърдат, някои от тях веднага излетяха, някои просто се движеха. Тогава реших да им дам мед с тази клечица и след известно време с всичките с изключение на една се оказа, че са живи и здрави. Просто ако не го бях видяла, повярвайте ми, нямаше да го повярвам.